Къде да го отбелязваме? Казвате да. Аз наистина искам да попитам къде да го отбележим, защото вие казвате, че аз наистина вярвам, че няма да стана пълноценна жена, в смисъл няма да има яйчници, няма да има матка. Това е 100% сигурно. И влагалище няма да имаш. Господине, нека да не навлизаме на такива подробности. Все пак ще ни гледат и малки деца. И ерогенни зони няма да да ги пропуснем. Какво да направим сега? Нека да ги пропуснем. Предлагам нещо. Нека ми се случи това, нека стана жена. И ви препоръчвам да дойдете. Аз не съм срамежлива, ще ви покажа. Даже ще ви дам да пипнете. Какво да пипнеш? Какво? Млечно звезда ще пипне? На това, което вие казвате, че не е. Вие ми харесахте гостеня тук. Млечно звезда ще пипне? Какво ще пипне? Но той не вярва. Аз имам познати и в чужбина транссексуални. И това не е свързано... Транссексуални ли момичета? Които са вече с жени. Ако може да се досказвам все пак, господин. Защото аз ви слушам много внимателно за това. Те се чувстват пълни жени, 100%, и никой не би им дал, че са мъже. Освен, разбира се, може би едрия ръст или, примерно, големите рамене, но те се чувстват жени. Те имат влагалище, те изпитват сензорни усещания точно там, където ви казвате, че не може. Ще продължим за ерогенните зони след мъничко. Само нека малко глътка въздух да си поема. Сега е момента да поканя още едно лице в студио. Последващата ни гостенка е сексолог, консултант в Центъра по семейно планиране и твърди, че е първият човек заговорил по днешната ни тема в България. Нека посрещнем професор Станка Маркова. Професор Маркова, заповядайте в нашата компания. Останете се удобно. При нас стана доста горещо. Професор Маркова, до вас дама или господин седи? До мене стои едно хубаво момче, което природата е направила така, че има психичен пол на жена. Човек има 3 вида детерминация на пола. Генетичен, който става още с когато мъжа даде Хикс или Y на жената. Вследствие на това става телесния и хормонален пол, но в 8-я месец на бременността се формира психичния пол на човека, който се намира в хипоталамуса, в лимбичната система. Той определя, ако психически аз съм жена и вие и той, примерно да сядам така. А той се е седнал почти по моя начин. И той сяда като жена. А мъжете сядат с разкрачени крака. Освен ако жената няма специална цел, като първичен инстинкт. Да. Второ, всички вие забелязахте... Само по-кратко научните там термини. Не, те не са научни термини, аз не говоря. Все пак тази публика не са студенти. Не, просто всеки човек трябва да знае, че има едно място в мозъка ми, което прави всички емоции. Плюс и пола. Според вас, Лайла, кой го направил така? Факта. Значи, до там финни, значи, жената държи цигарата така, той виждате, че постоянно ръкомаха, докато колегата не прави така с ръце, като говори, нали? Значи, определя цялото поведение в женско. И на това момче може да му смените цялото тяло, но това тук не можете да го смените. Той е жена за себе си. Тези хора мразят тялото си. Чудят се защо Господ го е сложил, ако е жена в мъжка и ако е жена в и обратно тяло. Да. Жените си стягат гърдите. Мъжете стигат до само кастрация. Имат... Много хора трудно ще го разберат, защото наистина виждат момче. Хората ги вземат за гейови, за травестити, за П и т.н. И какво всъщност него го е? Разликата между травестита и него е, че травестита не мрази тялото си. Той изпитва еротични чувства да се облече в женски дрехи. Ти затова ли не си облечен в женски дрехи? Тялото си. Те от деца, знаете ли, аз съм обиколила половин България от 70 някоя година и когато за първи път тогава говорях за
транссексуални, се оказва, че идват учителки, идват родители и се оказва, че децата им са такива. Аз имам съседи, на които като усиновиха дете, им казах, детето ви е транссексуално и му обясних какво е. Защото му занесах рокля и кукла на рождения ден на 2 години, то не ги погледна, а се играеше с коли и пистолети. Още от тогава, това е от детството. Не е въпрос на възпитание да стане хомосексуален, може. Или въпрос на много ранно и първи полов акт, ако е изнасилен и е усетил, нали, да стане хомосексуален. Тоест, педеруга, айде да го кажем с думата дет народа на вика. Ветна дума. Така им викат. Но добре, това нека да включим в разговора все пак. които нямат никаква вина, че са родени такива. Това е някаква грешка, дори за това се счита, че седмачетата, като се раждат, оцеляват повече, а осмачетата по-трудно, защото има един взривен момент, в който в нашия мозък, в детето, се решава нещо и ако съвпадне с напрежението на раждането, може да бъде. Но има и много други фактори. Стрес на майката и какво ли не, което може да сбърка нещата. Много фактори. И зато и бременните жени трябва да са много внимателни. Да не... Да. Добре, нека да попитам все пак, да попитам него. В твоята тинейджърска възраст, случва ли ти се нещо, което, примерно някой да те насили, да ти посегне, нещо, което да те е отключило от това, или ти още от, наистина, както каза, още от мъничък, това нещо го усещаш в себе си? От мъничка, да. Това е от отробата. А иначе не са се случвали такива неща, в смисъл, което казвам. Случва ли са се? Да, но те са по-късно. Защото ги бъркат, защото ги Да, приемат. 2 пъти. 2 пъти си бил изнасилван. Защото ги приемат за... А не, при него този случай, който успях да доловя, защото не чувахме. Човека, който е бил педофил. И когато той се е окосмил вече, не го е харесвал. Всъщност. За приятеля му говоря. Да, само някакъв повод. Ти ли даваше някакъв повод или те просто те си, нали? Как се провокираш ли ти по някакъв начин? Не знам, в смисъл, тук не мога да кажа дали провокирам или не, защото принцип редовните реплики на майка ми, че аз провокирам всички. Мисля, че като изляза на улицата, провокирам с веждите, с движенията си, всичко. Това е така? Не вярвам, че провокирам във всеки агресии, извинявайте, господин. Сега ще кажа, ако ми позволите. Аз не съм агресивен човек. Но само когато ме нападат, и аз почвам да нападам. Господин Илиев, какво провокира? Искам да допълня, без да оспоря абсолютно нищо от казаното от професор Маркова, то е 100% така. Искам да допълня, аз заедно с вашия колега Илия Варвчев, ние заедно взимахме специалност по психиатрия. И заедно сме били в курс. И бяхме в военна болница. В военна болница освидетелствахме много момчета за хомосексуализъм. Между тях имаше и такива момчета. Затова аз направих оговорката. Има един малък процент, за които това в известна степен би могло да се случи. Споменах само хермафродитизма. Но и това се случваше. Оказа се нашето проучване психологическо, знаете, че имаше психохигиена и психопрофилактика на войската. Нашето проучване показа категорично, че има и такава категория, които наистина провокират останалите. Всички случаи на изнасилвания сме минали и се оказва, че тези хора, които са били насилници, са подхождали към такъв тип момчета, които по някакъв начин или преди това са били хомосексуалисти, или имат себеусещане за женска психика. Добре, нека да минем понеже конкретно. Имат женски маниери и всеки такъв мисли, че те са си такива. Добре, нека да минем конкретно към въпроса. Виждам, че доста така се изказахте професионално по темата. Всъщност, къде може да се направи тази операция? Знаете, Бразилия, че от 2007 вече е безплатна тази операция. В България как може на Лайла и къде да се помогне в случая? Никъде не е безплатна операцията, защото по международната класификация на болестите това е състояние, а не болест. Точно. И поради това има номер в международната класификация, но като състояние. И когато вие сте в състояние с много малки гърди и не се харесвате, отивате и си плащате. Така че, или каквото и да е друго състояние. В България къде може да се направи това? Навсякъде може да се направи. В България, да, навсякъде може да се направи, стига да можеш да платиш. Сигурно докато гледате сега, се чудите как ли би изглеждала Лайла като истинска жена. След малко той ще се преобрази. Уверявам ви, не е за изпускане.